Айде стани на мама да покажеш Мечо. Мечо! Ема не го изпускаш, Мечо, а? Фащаш се и Мечо не го изпускаш. Браво на Теди! Браво! Браво! Къде е Мечо? Дай... Опа! Какво правиш ти сега? Искаш без да се държиш да стоиш права, така? Ама и малка си. Сега какво стана? Падна Мечо. Сега се опати. Да даде ли мама Мечо? Или ти ще си намериш друга играчка? Бебе Стина! Какви си тия плюнки, какво е това чудо? Катурна ли се? Я виж тук Мечока. Айде изправи се пак. Давай, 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 давай. И пак падна Мечо. Здравей. Ето го. Опа, чакай, че майка ти го изпусна. Я дай зъбче. Къде е на Теди зъбчето? Чакай. Зъби! Дай една усмивка голяма. Дай една голяма усмивка. Дай една усмивка, ма. Оп! Не става. Теди! Дай една усмивка, мамо. Дай една усмивка, бързо. Гугу, къде е Мечо? Къде е Мечо? Мечо! Ето го зъба! Айде! Видяхте ли го зъба? Ето го Мечо, мамо. Айде! Чао!